Прелиствам Netflix или сайтове за пазаруване и усещаш как изборът те дави. Този модерен мит казва повече опции, повече свобода, повече щастие. Но реалността е друга. Вариантите те парализират. Стоиш пред кръстопът с безброй табели или гледаш екрана и мислиш, че можеш да бъдеш всичко. Само че когато имаш стотици кариерни пътеки, десетки възможни хора и безброй хобита, започваш да не избираш. От страх да не сбъркаш. А дори да избереш, пак се връщаш към какво ако и към пропуснатите опции. Сега е моментът за ударно прозрение. Свободата не е всички врати да са отворени. Свободата е да избереш една, да влезеш и да затвориш останалите. Щастието иска ограничение. Когато изясниш приоритета си, умът спира да сравнява. Правиш първа крачка, после втора. Всеки ден се превръща в доказателство, че си избрал смело и пускаш останалото в страни. Кой е единственото да сега? Напиши го долу, последвай ме за още смислени видеа.